Не мога да повярвам, че даде апартамента на тези хора. Ние дори не ги познаваме. Не дай да си мислиш, че са лоши хора, що могат да подадат найма, не виждам проблем. Като каза найем, ти колко пари им взе? Само 500 и 3 месеца предварително. 500 евро? Лева? Лева? Защо е взе толкова малко? Защото няма други купувачи. Ами ако се появи някой с много пари? Иване, от 5 месеца няма купувачи. Те са единствените, които дойдоха. Пък и освен това, нали така ще печели повече пари? Вярно. 500 евро повече на месец. Като се замисля, отивам да ги поздравя. Димитре, ти пак ли спиш? Остави ме да спа. След като нямаш работа, поне ми помогни с домакинските работи. Трябва да се изчисти, да се пусне пералня. Не забравяй да почистиш и да пуснеш пералня. Аз отивам до магазина и като се върна, всичко да е свършено. Да. Добре да е, добре. Bruh. Здравей, съседе! Здравейте, Иван, нали така? Да, дойдох да ви кажа, ако има нещо, може да ви се обадите. Разбира се, не сме съседи. Сега обаче трябва да влизам, защото трябва да се намеря работа. Знаеш ли, искаш ли да работиш при мен? Аз имам хранителен магазин. Така ли? Добре, кога започвам? Още сега, защото магазин трябва да има служител, който да работи на касата. Добре, първо обаче да подпишем договор. Да, относно това. Ще работиш без договор и така ще получаваш всички пари. Съжалявам, съседе, но предпочитам да работя с договор. Няма проблем, аз само питам. Аз отивам да работя. Димитре, направи това, което ти казах. Да, тъмън не изчистих и сега остана да пусна пералня. Поне нещо полезно да свърши, докато ме няма. Аз забравя да взема яйца. Я отиди да вземеш. Нали сега беше до магазина? Не се оплаквай, отивай. И как си почистил? То изглежда се едно изобщо не е чистено. Магазинът търси работник. Ето значи какво ще работя. Здравейте. Ти си. Съседа, гледам, че ти търсиш работник за магазина. Наема и мен, че нямам работа. Не знам дали имаш уменията и таланта, които аз имам, за да си зад касата. Шегувам се, те умения и талант ги имам само аз. Но все пак те наемам, защото сега някой трябва да работи тук. Благодаря ти, съседе, няма да те разочаровам. Ще видим. Колко е хубав денят, когато не работя. Оня глупак работи в магазина, аз печеля пари. Това е живота. Това не е ли новия съсед Стоян? Моля, как може да пазарува в други магазин, не в моя? Значи това е бил неговия план. Да се измъкне без да го видя и да напълни джобовете на другите магазинери. Добре, нека да видим какво ми се яде. Дали да взема от това или по-скоро от това. Виж го как взима по-евтини продукти, вместо да вземе същите 3 пъти по-скъпи продукти от моя магазин. Какво е за да се срещнем случайно? Да, случайно. Ти да не си дошъл да поздраваш. Да, трябва да си купа някои неща, пък и тук е по-евтино. Да, и аз дойдох да поздравам, защото тук е по-евтино. Но, нали каза, че има собствен магазин? Да, вярно, как можах да забравя? Да, аз ще тръгвам. Ново съобщение. Глобени сте за незаконно повишаване на цените във вашия магазин. Глобата е 10 000 лева. 10 000 лева?!